Следващия ни събеседник е Искра Михайлова, министър на околната среда и водите. Първо телевизионно интервю. Добро утро, добре дошли и на добър час. Благодаря ви, добро утро. Министър са в нашото студио. Започваме направо към въпросите, защото се оказва, че ръководеното от вас министерство си е горещ картоф. Както видяхме, в съседна Турция протест обхвана цялата страна, първоначално заради недоволство от застрояване в един от емблематичните паркове. Тук бяхме свидетели на събуждане на зелена енергия и висока чувствителност по темите, свързани с екологията. Как ще се справите по най-горещите въпроси, свързани с застрояването, споровете, къде да има ски съоръжения, къде да има писти, къде да се строи, къде не? Имате ли идея? Така, идеята ми към този момент се свежда до една проста практика – диалог. Диалог с всички, които проявяват интерес към темите на околната среда и всички, които имат планове за развитие на определени райони. Тъй като ако в някакъв момент се появяват конфликти, които засягат проблемите на околната среда, това са основно конфликти между интересите на местните власти или местните общности за развитие в някаква посока и желанието на активни природозащитници да опазят природни ценности, паметници, защитени зони. Така че диалога между всички групи, в които Министерството на околната среда и водите да играе активна роля, но не само, а заедно с партньорите си от другите държавни институции. Вие диалог ще организирате, обаче ще трябва да вземете решение. Разбира се. И въпросите са на масата поставени. Ето, например, Юлен да строи или да не строи в Пирин. Виждам тук недоволство на зелените организации от становище на МОСВ пред съда, защото е обект на съдебен спор. Случай е в съда. И това, което аз мога да кажа е, че това е един от първите въпроси, с който се запознавам в детайли. Тъй като има дълга предистория. Кой е прав според вас този казус? Трябва ли да се даде възможност да се разширяват тези допълнителни хектари или да си спазват концесията? То всъщност това е спора. Дали се спазват или не се спазват? Дали се спазва концесията или не се спазва и какъв е размера на територията, която е отредена по концесията. Това е съдебния спор. Но големия спор е как ще се развива устойчиво туризма, планинския туризъм и зимния туризъм в тези райони на България и дали той ще се развива за сметка на застрояване на някои защитени територии, тъй като могат да се строят съоръжения в територии, които не са защитени, по които няма да има възражения. Така че това е един от първите въпроси, с който ми предстои да се запознавам много внимателно. Още не смеете да сте категорична в едната или другата посока. Разбира се, че не мога да бъда категорична в едната или другата посока, но това, което мога да кажа от сега, е, че за мен е от изключително значение да съхраним природата и да вземем решенията за развитие така, че те да не накърняват природата. Друг пример. Витоша. Съвсем наблизо. От една страна стоят аргументите, че тази инфраструктура е в ужасно състояние в момента, че дори съоръжението лифта е на няколко десетки години полуръждясало и че трябва нещо да се подобри. От друга страна стоят аргументите, че разрешили се малко, ще стане като по Черноморието, ще се бетонира планината, ще се прилича на една голяма бетонирана дюна. Ето това е може би основният проблем, че ние не сме изградили атмосфера на доверие в България. Че решението на държавните институции няма да бъде първа стъпка към други грешни решения, а ще бъде окончателно решение. Аз съм софиянка и не ми е все едно какво се случва на Витоша. Вие също знаете какво се случва на Витоша. Ние бихме могли пълноценно да използваме това, което Витоша предоставя на големия град. Ако разумно направим така, че Витоша да бъде достъпна за жителите и гостите на София, без това да накърнява околната среда. Има много практики, добри практики в цял свят. Има много опити в много големи градове, които успяват да съхранят природни забележителности, но да ги направят достъпни за гражданите си, за да могат те да се наслаждават на тези. Сега достъпни ли са според вас? Не.
Не. Витоша не е достъпна. Можете ли да се качите с детето си, да сте спокойни, да имате така добре маркирани пътеки за разходки, да има места за почивка, да има, разбира се, че е необходима промяна, за да се подобри състоянието на парка Витоша. Но това не означава задължително там да бъде застроено с хотели. Хората са наплашени точно от това, което стана по нашето море. Затова е тази чувствителност към всеки опит да се строи върху дюните. Така е. Така е. Ще бъдем ли пак свидетели на злоупотреби? Някой пише по документи и на хартия, че мястото е подходящо за строеж, накрая се оказва, че там това е природна забележителност или това са дюни. Как да повярваме, че ще се промени приоритета? Това, което ние сме предвидели в програмата на правителството, им не случайно една от най-конкретните мерки, посочени в програмата, е провеждане на диалог много бърз с местните власти и заинтересованите екологични организации по проблемите на запазване на природните забележителности на Черноморския ареал, зоната на Черно море. Имаше в предходното Народно събрание внесен проект за мораториум за строителството в зоната по Черноморското крайбрежие. Това е един от вариантите, който обмисляме, с пълното съзнание, че мораториумът е относително временна мярка и той трябва да бъде последван от много сериозни законодателни промени, които да гарантират, че точно тези ценни от екологична гледна точка зони ще бъдат защитени. На тях, на тази територия няма да се разрешава строителство. Няма да се разрастват градовете в тази посока и няма да се строят повече хотели, което мисля, че не е в интерес, включително и на туристическия бранш. Като казвате туристическия бранш, съвсем бърз въпрос, мисля, че го задавам на четвъртия, може би на петия поред екоминистър. Кога някой ще каже ли дата, след която в българското море няма да се изливат фекални води, вместо да се преминават през пречиствателни станции, както е в нормалните страни, които се борят за син флаг и за туристи. Знаете ли се кога ще се приключи всичко, което се строи като инфраструктура, за да не се изхвърлят фекални води в нашото море, в което се къпем? Министерството на околната среда и водите е амбицирано проектите, които вече са подкрепени от Министерството, дали от оперативна програма, основно, да приключат в рамките на плановия период, което означава края на 2015 година, до завършване на проектите. И от 2016 какво? Да няма повече изливане на такива води. Няма повече изливане. Говоря за проектите, които са финансирани. Проекти обаче, които не са подготвени от общините. Проекти, по които не е кандидатствано. За тях ще трябва малко повече време. Амбицията ни е това, което може да бъде финансирано сега и има достатъчно средства за него, да бъде финансирано и приключено до края на 2015 година. Въпрос свързан с друга тема, която извеждаше много хора по улиците и бяхме свидетели на протести, шистовия газ. Имаше оплакване, че в момента режима пък е в такава степен затегнат, че дори не може да се правят проучвания за конвенционален газ. Вярно и това е вярно. Какво мислите? Трябва ли България да помисли за своята енергийна независимост и да разреши проучванията за добив или не? Бях член на Временната комисия към 41-то Народно събрание и тогава съм имала възможност да изкажа моето мнение, че отново това е проблем на липса на доверие. България има разгърнато екологично законодателство и ако се спазват нормите на това законодателство, могат да бъдат правени предварителни проучвания за това къде е опасно, къде би могло да се прави проучване за шистов газ и ако действително е опасно, действително се нарушава екологичното равновесие и се застрашава здравето на хората, да се вземе съответното решение. Не чрез такива мерки, които са временни, като един мораториум или... Тоест трябва на парче да се преценява. Тук е възможно да се прави проучване за добив, тук трябва да не. се преценява точно за конкретни места. Няма ли общественото мнение, поне там, където се бунтуваше, винаги да казва не бива тук, защото има подпочвени води, дори да е далеч от населено място, по принцип отговора да е не. Ако има подпочвени води, разбира се, че и те са води за питейни нужди, задължително, че няма да се правят такива проучвания. Цялостно не
трябва да се преразгледа и да сегашното цялостно не е едно не, което елиминира възможностите на екологичното законодателство в България, елиминира възможностите на европейското екологично законодателство и казва: не, ние въобще няма да правим нито опити, нито ще се интересуваме имаме ли такава възможност. Според вас трябва да се интересуваме и да се проверява на определени места. Нека да проверим дали имаме такава възможност, къде се нарушава екологичното равновесие и когато ние имаме доказателства, че то се нарушава, ние с основание да кажем не просто не, а да кажем не, защото ще бъде нарушено това, ще бъде нарушено това, ще има заплаха за водите, за питейните води и така нататък. Това за мен е един така малко вероятен отговор, тъй като района, в който се предполага, че може да се търси шистов газ, е с доста населени места, с ниски подпочвени води, много дълбоки подпочвени води и с така специфична геология. Така че малко вероятно е някъде да се получи отговор да. Два блиц въпроса. Бихте ли забранили производството и употребата на найлонови турбички? В редица кампании, които сме правили, виждаме, че голяма част от замърсяванията и начинът, по който изглеждат полетата, горите, има такъв тип замърсяване. Особено там, където има сметища. Нерегламентирани или цялостно да се забрани продажбата и производството на такива? Това отново не е еднократен акт. Това е въпрос на възпитание, на култура. Когато това не помага. И когато това не помага. Помага. Потреблението на такива турбички намалява в България. Не бихте стигнали до там цялостно да ги забраните и не е възможно. Не, защото аз съм убедена, че екологичните норми трябва да станат осъзната част от живота на хората, а не наложена с забрани част от живота на хората. Още един кратък въпрос, надявам се да кратък отговор. Змеево. Имаше опит да се направи референдум, така е направен закон, че референдумите у нас, ако не достигнат нужния брой участници, толкова колкото на предишните избори, са бошла в работа. Така или иначе, по темата за Змеево, това е дългогодишна сага, хората вярват, че са тровени и бавно и последователно убивани заради това, което се случва на този полигон. Вие имате ли лично мнение по тази тема? Моето лично мнение е, че наблюдението на състоянието на атмосферния въздух в района на Стара Загора трябва да продължи. И непрекъснато, ежеседмично да се публикуват данни за състоянието на въздуха и откъде идват замърсяванията. Според вас това не е замърсителен? Тъй като възможно е да има замърсяване от Змеево, не казвам, че е абсолютно невъзможно, въпреки че последната пресконференция с данни от Агенцията по околната среда и водите показа, че няма такова замърсяване от полигона, но има силно замърсяване на атмосферния въздух с прахови частици в Стара Загора, което също е симптоматично и трябва да се види откъде идват тези прахови частици. И последна тема оставих я за финал с известно неудобство, защото засяга член на вашето семейство и се надявам да я коментирате. Появиха се публикации, засягащи вашия съпруг, който е оглавявал Държавния резерв отдавна, преди 10 на години, до 2003, и има 2 дела срещу него за 2 наказателни производства. Имате ли коментар по този въпрос и доколко това ви тревожи и компрометира като министър? Какъв е хода на делото? С какво се занимава той? Знаете, че такива въпроси в социалните мрежи стават вулкани. Разбира се, че това ме тревожи и става дума за моя съпруг. Разбира се, че ме е тревожило през последните години. Това обаче, което ме кара да бъда спокойна по отношение на моята персона и по отношение на бъдещето на семейството ми е, че едно по едно обвиненията срещу моя съпруг отпадат. Те са били 2, така ли? И те отпадат на ниво съд. Те не се прекратяват на някакви междинни нива, за да могат да бъдат някога отново възбудени. 2 обвинения, едното от които е прекратено, така ли, за Държавния резерв? И те се прекратяват, отпадат обвиненията и аз съм абсолютно убедена, че името на моя съпруг ще бъде изчистено и аз вярвам в това, че ние ще стигнем до този резултат. Едно дело е в ход, така ли? За съжаление, да. За съжаление и след като приключи това дело, сигурно отново някъде ще се пише за това, но аз се надявам да се пише само в минало време.
Едно дело, което за момента не е приключило. Благодаря ви, че коментирахте и този въпрос. Това беше първо интервю при встъпването съвсем преди няколко дни встъпи в длъжност Искра Михайлова, министър на околната среда и водите, и по конкретни казуси, които ще възникват, ще ви каним отново. Благодаря ви. И аз ви благодаря. Ще си позволя само едно изречение. Много разчитам на вашето партньорство и срещите и по конкретни казуси, и по кампании на Министерството, защото аз действително имам амбицията екологичната политика и политиката за изменение на климата да бъде част от общественото пространство и общественото съзнание в България. Благодаря ви. Сега ви припомняме историята с масовия бой на абитуриентски бал в Националното търговско